ябълка, круша, домат, краставица, яйце, какво е? масло, грейпфрут, лимон, банан, портокал, киви, какао, грозде, брашно и лук. Каква е задачата? Да, за да направиш плодова салата, какво трябва да сложиш в купата? Да свържиш с стрелка. Добре, може да питам нещо. А защо са всичките с един цвят? Защо не си ги нарисувал всяко едно с неговия цвят? Много по-готино стилите. Ами за да се обърхаш! А, ето виждате, да е по-трудно, защото като ги направи, ти веднага ще видиш кое е. А пък така мога да се объркаш, ако не мисля. Още по-трудна е задачата така. Дали, мислил съм преди да го направя. Не, разбира се. Добре, следващата задача, тази задача е много интересна. Предполагам, че твоя идея е била. Да. Коя не е моя? Първо познай какво е животното и тогава го довърши. А, е, това ми беше много интересно миналия път. Аз сега съм го виждал. Не, не си. Това е просто същия другия брой. О, да. Е, бро. Това? Жарък? Не. Кон? Не. Конът не е толкова. Според мен има големи зъби. Дълги. Дълги зъби. Кое има дълги зъби? Слон, не. А, слон, да. Слон, да. Това са бивни. Браво, е, момчета. Е, тук е жесток. Намери правилния път. А, Б или С. Ето. Започва се с А. И да видим. Не. Б. Къде, къде минава? Ей, там. Започвам от С. Обикновено това е верно. Ето къде, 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 къде е на там отива. Уау! Не. Ей, колко е забъркано. А це? Аз знам колко е 100 плюс 100. Колко е 200? Колко е 102 плюс 100? Не знам. Виж, виж са, какво става. А, ей, там е. Це, нали? Це е правилно. А сега, задачки. Колко е 300 плюс 3000? Плюс 2. Много просто! 3302! Оле, оле, оле. 3302? Как ще го напиш това, че шло от тук, бе? Ще трябва да си пиши. 266 плюс 3. 269. Не искам шалата! 700 плюс 4000. 4700. 7 плюс 91 е 98. Дай да не се отключаваме сега. Знаем, че мога да смяташ. Дай нататък да видим. 900 по 800, мамо. Е, това ще е трудно вече. Дай сега с колата, какво си измисля. Да прикъсна, за да 900... С колата. С колата. 1000 минус охо. Сметни от цвети. Виж това колко е интересно. Тук пак съм бил откраднал колко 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 колко. Не! Не ти откраднал акумулатор. А, акумулатор. Акумулатор. Едно плюс 0, едно плюс 0 е едно. Значи кафявци. Да. 3 плюс 2. Ма виж, 3 плюс 2 е готино. 3 плюс 2 е 5. Андрея, аз им чуш това, ако го отстриш, се получи нашата кола, ще се получи. Мислиш? Или не е точно? 5 плюс 4 е кафе, 9. А, ето ги фал. 1 плюс 0, това цялото е кафяво, бронята. Гумите 1 плюс 1. Черно. Да, черно. Точно, черно. Не, черно, черно. Просто така се вижда, виж. 1 плюс 1 е 2. Добре, последната страница, задачата каква е? И ето едно плюс едно, пак последната задача. Последната. О, това е последната корица, всъщност, което обявяваш следващия брой. А, къде е следващия?